Българка патентова лек срещу рака. Продуктът вече е преминал през тестове върху пациенти в Националната онкологична болница в София. Изследванията показват, че след употребата му при пациентите се наблюдава намаляване на раковите клетки в организма, както и отстраняване на негативния ефект от химио- и лъчетерапията. Какво представлява този лек и кой е изобретателят, вижте в репортажа на Даниела Райчева и Боян Даскалов. Става дума за изцяло натурален продукт. Основната му съставка е спиртен извлек от суров чесън. Към него са добавени маточина, джоджан, босилек, мащерка и живовляк. Екстрактът не преминава през химична или термична обработка. По този начин се запазват всички полезни съставки на продуктите. Изследванията показват, че сиропът от чесън помага в борбата с рака, като повишава количеството на лимфоцитите, естествените клетки убийци на онкологичните заболявания. Чесънът е растение, което действа както повишавайки радиотолерантността на организма, както съдействайки гръбначния мозък да може да произвежда повече червени кръвни телца, предотвратява възпалителни процеси, гъбични и така нататък. За изработката на 100 мл сироп са необходими повече от половин килограм суров чесън. Продуктът вече се произвежда в малка фабрика край Радомир с капацитет около 1000 шишенца месечно. Създателят Наташа Вълкова е доктор на науките и преподавател. Всичко започва през 2002 година, когато й поставят диагнозата саркома или злокачествен рак на мускулите. Лекарите ни дават повече от 2 години живот. Въпреки това й назначават химио- и лъчетерапия. Споделя, че лечението изсмуква жизнените й сили и рядко става от леглото. Аз изпаднах в шок, определено не ми се умираше. Започнах да чета денонощно, да търся някакви алтернативни начини и така случайно попаднах на редица изследвания, научни и медицински, за това, че суровия чесън успешно лекува много видове рак. Тъй като Наташа е доктор на науките и дълги години изучавала микробиология, решава да прави експерименти с чесъна за собствена употреба. След десетки опити създава елексира на живота. Започва да пие по 100 мл от екстракта, а резултатите не закъсняват. По време на цялата химиотерапия, по време на цялата лъчетерапия, даже по време на лъчетерапията бях толкова добре, че по средата на лъчетерапията прекъснах болничния си лист, връщах се на работа и излизах обедната почивка да отида да ми направят лъчетерапия. Наташа Вълкова смята, че под влиянието на сока от чесън метастазиите в организма изпират да се размножават, а през следващите 2 години разсейките на рака изчезват напълно. Това показват медицинските изследвания. Тогава онкологът на Наташа и предлага да помогне на други хора с изобретението си, като започне да го произвежда за масова употреба. Прецизирахме възможностите за промишлено производство, прецизирахме рецептите, дозировките, така че да може продукта да се произвежда. Бизнесът започва с кредит, за да купи специални машини от Китай за белене и трошене на скелитките чесън. За място на производството избира спокойното село Дебели лак. Там в момента работят само тя и дъщеря й. Лекът е разпространен в повечето аптеки, а цената му е под 10 лева. По време на изследванията за издаване на патент на продукта става ясно, че екстрактът от чесън предпазва още от инфаркт, склероза, подобрява зрението, лекува главоболието, повишава имунната защита на организма и предпазва от настинки и грипни заболявания.